Антоанета Стойкова. За самата процедура и за вашия център, за вашата прекрасна козметика. Научих от своя приятелка. Доста се замислих дали въобще да откликна на тази покана, но се съгласих. Малко бях предубедена. Смятах, че това е поредната маркетингова стратегия, поредният продукт, който ще ме промотира да закупя, без ефект, но все пак реших да дойда. Когато дойдох, останах изключително приятно изненадана и очарована от отношението към мен и не само към мен, към всички останали хора, които срещнах. Запознах се с изключително богата гама от продукти, които предлага вашата компания и получих доста нова информация, тъй като за мен е важно да изглеждам добре и да се чувствам добре. И мога да кажа, че наистина ме накарахте да се почувствам специална и да придобия по-голяма самоувереност, тъй като това е проблем за мен от малка и имам нужда да се чувствам по-уверена. Затова ви благодаря, че ми подавате ръка, за да се почувствам по-добре и да бъда себе си. Да се чувствам добре в кожата си буквално. Благодаря ви и се радвам, че ще работим заедно.